Оценявам котката ти. Кучетата минаха, а сега е ред на котките. И май ще си навлека проблеми. Искаш твоята да е следващата? Последвай ни и ми прати снимка, за да участваш. Тази е за 9 от 10. По погледа и разбирам, че не само леглото е нейно, целият апартамент е нейн. Тук давам 15 от 10. Тя току-що ти е видяла банковото извлечение и също няма идея къде са ти отишли парите. Тази е за 10 от 10. Има собствена къща, има свои дрехи. Още малко и ще почне да плаща данъци. 11 от 10. Тази котка не изглежда мързелива. Изглежда като човек, който цял ден работи като шеф. А тази е за 12 от 10. Този поглед казва: не знам кой е изял храната, но ако сипеш още, ще разследвам случая. Ако искаш да оценя и твоята котка, последвай ни и пусни снимка в коментарите. Колкото по-забавна е, толкова по-добре.